Чакай. Тръпти са, дай кепа. Тръпти са. Той е поне 15-20 килограма. Дай кепа. Стой, дръж го, Хокот. Чакай, бе. Чакай, стой. Той мой да удари, дай гледай кота. Браво. Чакай. Браво, Вито. Сега не снимай вече, като ти скара. It's big. Big. Абе, дръж повече. Hail. Oh, it's big. Oh my God. I love you, believe me. Oh, Юли, July. Oh, it's huge. Абе, откачи се голяма и тълващата останала. Yeah, but it's nice. Гони, като ти можеш да ги фършаш, поне откачай. Nice for the pan. Юли вика да поне като мога фашаш ги откачай. Вчера вика аз през живота. Вчера фана първата риба през живота с пича. Смятайте като фани третата коста. Значи опърля сте. Лабиринта ще удрави, не стане.